Здравейте! Днес отново ще поговорим за многофункционалността на модулор. Какво значи тя? На първо място 6,50 без колони, безкрайна дължина в другата посока. Височина нагоре 3,40 с петло и то ако е на бетонен постамент. Следващо нещо. Модулор може да бъде поставен върху бетонна основа или директно върху земни винтове. Това е изключително улеснение, когато имате трудно достъпен терен. Следващ момент. Сглобяемо-разглобяема конструкция. Ако се загледате, абсолютно всички елементи са с планки и болтове. Това позволява, например, да си закупите модулор, да го сложите, да речем, плажно кафене, а зимата да си го върнете извън сезона на друго място. Може да го използвате за щанд, който се сглабя и разглабя. Една такава конструкция се нуждае около 3 до 4 дни за пълното изглобяване.